Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Евелина и това е моята поредица убийство в сряда. Може и преди две видеа обещах колко ще бъда редовна, колко... Как редовно ще качвам всяка сряда и така нататък, но за съжаление не става така както съм го планирала, защото може би хората, които ме следват малко повече време или хора, които следват другия ми канал, знаят, че съм бременна и просто има дни, в които аз се събуждам без абсолютно никаква енергия, а за да се запише едно видео, малко или много, трябва да се разровиш, трябва да си направиш темата, след това трябва да запишеш видео, да го обработиш и си отнема малко или много време, а когато се събудя без абсолютно никаква енергия, наистина не ми се занимава и просто нямам енергията да седна и да се разрова в една история. Както сега бях си обещала, че ще запиша 4 видеа с български случаи. Пробвах, ще ги запиша видеята в крайна сметка, решила съм го за себе си, искам да ги разкажа и да ги припомня на вас, но българските случаи страшно много ме нервират, защото повечето или няма виновен, макар че има доказателства кой е виновен, или няма осъден, или има някаква супер смешна присъда за убийство и така нататък, и това ме караме да се... Малко много да се ядосвам и затова те са ми доста трудни, защото наистина някакси не мога да разбера българската система и как работи, но всички знаем как е. Две седмици нямаше видео, а в предното видео, което беше за Хелоуин, обещах да има още едно видео за Хелоуин и след това да започна с българските истории. Затова днешната история ще е пак свързана с Хелоуин, малко по-закъсняла история, но се надявам да ви бъде интересно и тази седмица, ако всичко е наред, ще кача една история също и в петък, за да мога да смогна до края на ноември, колкото е възможно да запиша 4 български истории, като вече декември имам друг план, защото декември е такъв по-коледен месец и там ми се иска да запиша някои коледни истории, които са свързани, естествено криминални истории, просто малко по-леки, може би, не така с убийства, а също плана ми за истории на известни личности продължава да работи, това го писах, мисля, че още преди да забременея с една жена, с която си писахме коментари, тя ми даде доста идеи за известни личности, за които мога да им разкажа историите. И това мисля да е декември или януари, ще видя как ще смогна с времето. Извинявам се за това, че не мога да бъда редовна, много ми се иска, но просто когато се събуда без абсолютно никаква енергия и цял ден просто не ми се става от леглото, не знам дали на всички жени така им се случва, дали от това, че носят две бебета, не едно, но те ми изпиват наистина енергията. Но така е, какво да се прави. Така. И нека да започна с днешната история, която ще ви завърне малко назад през 2011 година в един беден квартал в Лос-Анджелес. И по-точно в дома на Глория Вилата, една 57-годишна жена. Там тя живее с нейната малка дъщеря Синтия на 15 години и нейния партньор Хосе Лара, който е на 51 години. Хосе Лара напуска Мексико, за да търси едно малко по-добро бъдеще в Америка. Той е много работлив, работи на няколко места, за да може да изкарва повече пари и нищо да не му липсва. Малко след като напуска Мексико, той се запознава с Глория, двамата се влюбват и стават двойка. Глория има диабет и е почти сляпа, затова е домакиня и не може да работи, затова пък Хосе работи всеки един ден от седмицата. Той е описван като много точен на работата, с никога не закъснява, винаги прави всичко, което му се каже, с много голямо желание. Синтия е ученичка, когато Хосе отива да живее с тях. Тя има малко проблеми в ученето, затова е записана и специална паралелка, но Хосе и Глория много я обичат и се стараят абсолютно по никакъв начин, нищо да не липсва. Купуват и от което тя има нужда, за да не се подиграват в училище. Също така
Хосе обича Синтия като негово дете, защото той няма негови деца и я приема като негова дъщеря. Честно казано, така описано, че Синтия няма нищо, което е забранено, на нея е позволено да излиза с приятелки, позволено е приятелките да отиват често на гости, където Глория готви за тях. И в по-късни интервюта приятелките на Синтия обясняват, че те осрани изглеждат като перфектно семейство, което много се обича. Проблемите в семейството идва всъщност, когато Синтия става на 15 години и се запознава с нейния съученик Джовани, в който момичето се влюбва и те стават двойка. Джовани почти всеки ден е на гости в дома на Хосе и Глория и те не го харесват. Тогава започват и първите скандали с Синтия и това почват и първите забрани. Просто родителите на Синтия са против тяхната връзка. Те забелязват, че Джовани не и действа добре, че не се държи добре с нея и не искат тя да продължи връзката си с него. Но това не ги спира. Джовани често се промъква в стаята и остава да спи там. След това, като Глория или Хосе разберат това, става винаги. Просто се карат много и единственото това е било заради Джовани. Не е имало друга причина, просто той е бил доста агресивен младеж, който не се отнася добре с Синтия, но тя като едно влюбено момиче, тинейджерка, не го е забелязвала, но родителите са го забелязвали и са били против това. Всички приятели и роднини на Синтия знаят, че Глория и Хосе не харесват Джовани. Нещо странно, което се случва през есента на 2011 година е, че Синтия гордо разказва на всички, че родителите вече са приели Джовани и нямат нищо против те двамата да са двойка. И нещо, което са и позволили да направи голямо Хелуин парти, което преди това не се е случва в дома на Синтия. Никога не е правила парти без родителите, но в началото на есента на 2011 тя съобщава, че родителите няма да бъдат вкъщи за няколко дена. И кани всичките приятели на Хелуин парти, която тя организира сама с Джовани. Тя прави собствено ръчни покани и ги раздава и се вълнува за партито, което планира двамата заедно. Естествено на приятелките и става странно как от днес за утре Глория и Хосе се съгласяват с тази връзка, но не разпитват много и също се радват за предстоящото парти. Нещо, което случва две седмици преди Синтия да обяви, че родителите са и толкова съгласни с тяхната връзка, е, че Хосе не се появява на работа, което е нещо много-много странно за него. Той никога не закъснява, никога не отсъства без наистина да има някаква причина за това. Когато шефката му се опитва да се свържа с него, също не успява, телефонът му е изключен и решава да го посети в дома му. Когато тя отива в дома, забелязва, че къщата отвън е украсена за Хелуин, но като полежда през прозорците, вътре всичко е нагоре с краката, така да се каже. Всичките дрехи са извън шкафовете от Синтия, Хосе и Глория. Няма абсолютно никаква следа, колата на Хосе не е там. И тя много се притеснява, като решава да се обади в полицията и да каже, че това не е нещо нормално за това семейство. Първо, че Глория е била наистина много добра домакиня и за нея е било важно домът да изглежда добре. Хосе е бил много точен и нещо такова също не е нормално така да изчезне. Полицията се свързва с голямата дъщеря на Глория и я разпитва. И тя също казва, че се притеснява, защото от няколко дена не е чувала родителите си и не вярват те да изчезнат без да изобщат или да отидат някъде на почивка без да изобщат. На нея всичко това и се струва много, много странно. Също нещо, което става странно на полицията е, че домът изглежда точно така, все едно някой е влязал и е търсил нещо ценно. Всичките дрехи са извадени от шкафчетата, всички вещи са по земята, насякъде просто си личи, че е имал някой, който е търсил нещо ценно в тази къща. Полицията започва да разпитва и съседите на Глория и Хосе, но те са забелязали, че не виждат Хосе, понеже Глория била повече в къщи и те не се виждали всеки ден така. Иначе Хосе е бил този, който ходи да пазарува, ходи на работа и е бил човекът, който често са виждали.
Но не са си помислили нищо странно, като не са го виждали 2-3 дена. Една съседка само казва, че е направо впечатление, че Глория и Хосе не са там. И е срещнала Синтия и е попитала къде са. Като отговорът на Синтия е бил, че Глория е приета в болница да й се направи сериозна операция на очите. И Хосе я придружава. Тя си останала вкъщи просто да се грижи за дома и да може да ходи на училище. Когато чува тази история, полицията е малко скептична, защото къщата така и така не е подредена и през цялото време си мисля, че наистина някой е направил нещо на семейството, за те да изчезнат. Все пак проверяват всички болници в околието, които правят такива операции на очите, но следа от Глория и Хосе не е имало в нито една болница, Глория не е била приета. И тогава те започват да се съмняват, че някой им е направил нещо много лошо или най-лошото. Тогава те пак се свързват с голямата дъщеря на Глория и питат дали те са имали някакви врагове или хора, с които не са се разбирали. И момичето казва, че единственият човек, с който се карали в последно време е приятелят на Синтия и то 16-годишният Джовани. Тогава полицията отива в дома на Джовани и намира там него и 15-годишната Синтия. Тогава те ги задържат за разпит и ги карат в управлението, като ги разделят в различни стаи, за да може да ги разпитат по-отделно. Докато полицията търси за следи в къщата, те намерят и две тетрадки, където е написано нещо като диалог от двама души, но не се разбира точно какво иска да се каже. Единствено в тези тетрадки се говори за убийство. След като задържат Синтия, започват да я разпитват и тя си мени версиите за случилото се няколко пъти. Първата версия е тази, която разказва и на комшийката, но полицията естествено не и вярва, като и казва, че те са търсили навсякъде майка и, но в нито една болница не е регистрирана такъв пациент. Тогава тя сменя версията си, като обяснява, че Хосе в един от скандалите заплашил нея и Джовани с пистолет. Те са успяли да избягат, но понеже той е бил много агресивен, тя е сигурна, че той е направил нещо на майка и Глория. След като разказа втората версия, полицията не вярва на Синтия и тогава изпоменават за тетрадките, които са намерили, в които се говори за убийство. Тогава тя разказва трета версия и де-факто това е нейната история, какво се е случило на 12 октомври 2011 година. Тя разказва как няколко дена преди случилото се, тя разказва на Джовани, че майка ѝ, доведения баща, се е тормозили, като майка ѝ я карала да прави всичко, което е в домакинството, да готви, да се грижи за нея. И когато Синтия не го е правила, тя я е биела. Също разказва на Джовани, че нейния доведен баща многократно и е посягал интимно и това на нея не й е харесвало. Тогава Джовани изпитва страшна омраза към Глория и Хосе и решава, че трябва да им отмъсти и тогава му идва идеята, че трябва да ги убие, за да отмъсти за Синтия. Тя разказва как тя не е била съгласна с идеята за Джовани, как не е искала да убива родителите си, не е искала да участва в това, но Джовани заплашва и нея и казва, че ако не участва в убийството, ще й направи нещо много-много лошо. И така, на 12 октомври 2011 година Джовани отива в дома на Синтия и тя му отваря вратата без майка и Глория да заподозре нищо. Той носи с него бейсболна бухалка, препарати за почистване и черна маска за Хелоин. Тогава и те двамата си говорят с тези тетрадки, като Синтия не иска да участва, но той я кара. Когато той е готов да посегне на Глория, Синтия излиза пред къщата и чака той да свърши планираното. Той напада Глория в гръб, докато тя е в кухнята и готви и я удушава. След това заедно с Синтия скрива трупа и чака да се прибере Хосе, като ядат сготвеното от Глория и гледат телевизия. Към 8:30 вечерта Хосе се прибира в къщи след работен ден и Джовани пак си слага маската и го напада с бейсболната нухалка. Хосе се опитва да се съпротивлява, но Джовани е по-силен от него и го наръгва с нож. Двамата младежи взимат труповете на родителите на Синтия и ги
качват в джипа на Хосе, след това карат за да намерят подходящо място да се отърпат от труповете. На една поляна те изкопават плитък гроб, в който хвърлят тялото на Хосе. За Синтия нямат място и понеже вече са много изморени, продължават да карат из града с трупа на Глория в колата. След това се прибират, спът и на другия ден отиват на училище и се правят, че нищо не е станало. 3 дена тялото на Глория е в джипа, докато се отървават от него. Преди да отидат на училище, те ровят из всичките шкафове в дома на Синтия, за да намерят бижута и ценности, които могат да продадат. Като свършват часовете в училище, те отиват, продават ги в заложна къща и с изкараните пари, докато горе все още в багажника на колата, те купуват бира, чипс, украса за Хелоуин и костюми, с които да се преправят. Един ден по-късно Синтия кани всичките си приятели на това така чакано Хелоуин парти. През цялото време, докато разпитват Синтия, тя се опитва да излезе жертвата от това нещо. Опитва се да изкара така, че тя за нищо не е виновна. Докато при разпитите към Джовани става друго ясно. Става ясно, че Синтия може да го манипулира много добре и че Джовани е готов да направи всичко, което тя иска, защото той също не е бил много-много умен и за неговата възраст, неговото IQ е било само 56, той е бил много-много лесен за манипулация и точно това е направила Синтия. Планът за убийството на родителите е бил нейн, не на Джовани. Тя просто искала да отпразнува така мечтаното парти за Хелоуин. Още през 2013 година започват процесите срещу двамата, като те не са осъждани като малолетни, а са ги осъждали точно като пълнолетни. Те получават доживотна присъда, затвор без право на обжалване и двамата все още са в затвора и няма да излязат никога оттам. Едно парти за Хелоуин. Това е било мотивът на Синтия да убие така любящите родители, защото те са правили всичко за нея. Правили са всичко тя да е щастлива. Едни болни амбиции. Едно младо момиче, което съсипва не само нейния живот, съсипва живота на всичките им близки и познати. Също така в съда тя многократно се опитва да изкара всички други виновни за случилото си, но не и самата нея. Близки на Глория и Джовани казват пред съда, че всичко, което тя казва е лъжа, защото Хосе и Глория са били наистина много-много добри хора, които са искали един по-добър живот. За съжаление най-милото им, малката им дъщеря им го взима. В Америка и не само, но повечето такива истории на тинейджери, които убиват родителите си точно за едно парти за Хелоуин. Също съм ви разказвала една история за момиче, което убива майка си и става звезда в TikTok и до днешен е много-много известна от това. Ще остава линк към това видео долу в описанието, ако искате да го гледате. Това е днешната история. Надявам се да ви е била интересна. Надявам се да ви е харесала. Може да ми напишете в коментар какво мислите за нея. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Благодаря ви, че ме подкрепяте. На вас пожелавам една успешна седмица. Бъдете здрави и помнете, че животът никак не е лош и трябва да му се наслаждаваме всяка минута. Чао, до следващия път!